Социални иновации значи социални новости, нов подход по отношение на персонала в предприятието, по отношение на работещите в предприятието. Социалните иновации в съответствие с основните цели на оперативна програма развитие на човешките ресурси, те са подобряване качеството на живот чрез подобряване качеството на човешкия ресурс, на човешкия капитал. В строителна компания Загора работят 80 човека с различна квалификация. Строителни инженери, електромонтьори, арматуристи, стругари, шлосери, електрозаварчици, шофьори, строителни работници. Специално дейностите, които бяха одобрени за изпълнение по оперативна програма развитие на човешките ресурси, конкретно в предприятието са разработка на кариерни планове за развитие, планове за обучение на хората, обучение на 2 човека за обучители, които са в възрастовата граница над 55 години. Съответно, тези хора проведоха обучение на база на техния опит, който имат. Обучение на 24 човека по важни за персонала теми. Темите са поддръжка и работа на автоматичен бетонов център с рециклатор и управление на производствения процес чрез по-ефективно планиране, организация, отчитане и контрол на дейността. Обучението се провежда на 2 етапа – теоретичен и практически. Всеки от участниците в проекта получава сертификат, удостоверение за успешно завършеното обучение. Проведеното обучение по темата работа и поддръжка на автоматизиран бетонов център и аз и колегите останахме много доволни, понеже научихме доста нови неща във връзка с експлоатацията и поддръжката на бетоновия център. Другото, което е полезно за нас е, че колегите, които се занимават с поддръжка и ремонт и обслужване на бетоновия център, станаха взаимозаменяеми. За съжаление, строителният бранш е сектор, който много тежко беше засегнат от кризата. Нашите намерения преди 8 години да направим значителна промяна и обновяване на административна сграда на производствени бази след настъпването на кризата не можеха да бъдат реализирани. Но материалната база вече на този етап беше достатъчно остаряла, така че участието в този проект и отпускането на средства бяха за нас една добра възможност за обновяване на трапезарията и доставка на ново оборудване за работещи в трапезарията. Допълнително бяха назначени 3 човека, които да извършват необходимите дейности по обслужването на трапезарията и хората, които я използват. Тази трапезария ни предлага всеки ден различен обяд. Обяда винаги е топъл и не е нужно да ходим някъде другаде да обядаме и да търсим различни варианти. Всичкото е компресирано на едно място. Работиш тук, идваш, хапваш си на едно удобно и приятно място. Използването на трапезарията, кухненския бокс са безплатна социална придобивка, като продължение на дейността и социалната дейност в рамките на целия холдинг. Според мен крайният ефект е една по-голяма сигурност и може би се постигат една от целите на приоритетните оси на тази програма развитие на човешките ресурси, а то е повишаване на производителността в крайна сметка на персонала в предприятието. Производителността и адаптивността на тези хора, които са част от нашия колектив. Друга социална придобивка са гъвкавите форми на заетост, намалено работно време и гъвкави граници на графика за работа в рамките на деня или на работната седмица. Участниците в проекта са на възраст над 55 години, професионалисти с опит и млади хора до 29 години, които имат желание да учат и да се развиват. Много съществено значение е, че всички тези хора, включени в тази целева група, те са 26 на брой, допълнително имат осигурени материални стимули. Тоест, това е едно допълнително заплащане за тях в продължение на 21 месеца, колкото е срока на проекта. Изключеният договор с Агенцията по заетостта. Димитър Атанасов е на 69 години. Близо 4 десетилетия работи в предприятието. В момента е назначен в арматурен цех на намалено работно време. В условията на икономическа криза това му гарантира работа и допълнителен доход. Ивайло Аврамов е на 8-часов работен ден с променливи граници от 7:30 до 18 часа и 30 минути и с задължително присъствие в рамките на 6 часа от 8:30 до 17:30 часа.
2 часа от работното време може да разпредели съобразно личните си ангажименти. При предното ми работно време от плътни 8 часа нямах свободно време. След въвеждането на гъвкавата форма на заетост имам време да запиша курс по английски език, с което ще повиша моята квалификация. Ползата за всеки работник е ясна. Малко повече сигурност, малко по-голям доход. Съответно, ние като ръководители в това предприятие също се чувстваме по-сигурни, защото след започването на програмата смятам, че желанието за напускане и преминаване в друг сектор или в друга дейност почти го няма. Винаги съм смятал, че участието и представяне на проекти за европейско финансиране трябва да стане начин на живот за всяка една единица в нашата икономика.